Аз се казвам Илана Йосифова от 3 клас и днес ще ви представя моят проект за Поповото езеро в Пирин. Поповото езеро в Пирин е най-голямото по площ и най-дълбокото езеро в Пирин. Намира се на 2234 надморска височина и е предпочитано от туристите. Поповото езеро е разположено на най-красивите кътчета на Национален парк Пирин. То е най-голямото езеро от групите на Поповите езера. Поповото езеро прилича на неправилен петоъгълник. След езерото има малко кръгло островче, обрасло с клек, нарича се Калимавка. Поповото езеро изтича река Ретиже, която образува още няколко езера, наричани Рибните езера, която е десен приток на река Места. Маршрутът към Поповото езеро е хижа без бог в Пиринното паринище. Маршрутът към Поповото езеро в Пирин, макар и сравнително лек, си има своите предизвикателства – камениста пътека и преминаване на река.